Android. Е операционната система, с която разполагат по-голямата част от смартфоните и таблетите, които използваме в ежедневието си. Във вчерашното ни видеоревю ние разгледахме подробно как можем да заключим смартфона си с парола, пин-код, символ или пък гласово. В случай, че сте пропуснали да го гледате, директен линк ще намерите тук долу. Днес предстои да разберете как работят други, не по-малко интересни функции за сигурност, с които разполага Android, а голяма част от вас, вероятно, не са и предполагали за съществуването им. Да влезнем в настройките на телефона и да изберем сигурност. Погледнете автоматично заключване и бутон за захранване. Както знаем, от настройките на дисплея можем да направим той да се изключва след определено време, ако не го използваме. Ако вече сте сложили парола на устройството си, то в този случай ще се заключи, което налага въвеждането и отново и отново. Чрез тези две настройки, вие можете да позволите за определен период от време след изгасването на дисплея, Power бутона да е активен и директно да включва устройството си. Ще оцените тази функция в моменти, когато четете документи или разглеждате интернет страници в браузъра си. Подобна е и функцията Smart Lock. Тя обаче разчита на допълнителни помощни средства, като интернет, GPS навигация и Bluetooth. Вариантите за настройки след активацията й са 4. Първият от тях е надеждни устройства. Той е пряко обвързан с Bluetooth връзката ви и позволява да изберете вече свързани устройства, като смарт часовници, фитнес гривни, разговорната уредба в колата ви или пък бежична колонка. След това Android телефонът ви ги разпознава и не се заключва. Вторият вариант за избор е надеждни места. Там вече устройството използва вграденият в него GPS и картата на Google Maps. Когато го активирате, автоматично се зарежда сегашното ви местонахождение. Можете да изберете него или чрез търсенето горе да добавите и други локации. След като завършите, смартфонът ви няма да се заключи в дома, на работното ви място или в училище. При надежден глас, функцията разпознава гласови команди чрез микрофона. Фразата е «OK, Google», като телефонът ви може да разпознае човекът, който точно я е изрекал. Разпознаване при носене е функция, която ще ви е от полза, ако бягате в парка и слушате музика, държите телефона в ръка и говорите в Skype или друга подобна ситуация, когато имате движение. Тук пряк помощник, разбира се, е жироскопичният сензор. Шифроването на телефона е много сигурна функция за защита на данните ви, но не е препоръчителна за хора, които използват отскоро Android, тъй като при неправилно шифроване има шанс да изтриете частично или напълно информацията от устройството си, както и да го заключите невъзвратимо. Ако имате въпроси, свързани с тази функция, не се колебайте да се свържете с нас в дискъс формата по-долу или на нашата Facebook страница. Още една много полезна функция, която можете да намерите базово в Android, се казва администратор на устройства. Тя много наподобява Mobile Anti-Theft, която наскоро открихме в смартфона Revo 515 S507. Разликата между двете е, че при първата, изгубеното или откраднато устройство може да се управлява чрез SMS-и от алтернативен мобилен телефонен номер. Във втората използвате своят Google акаунт, който сте въвели при първоначалната активация на смартфона си. Ето как чрез Google Maps локализирате местонахождението му върху лаптопа или домашният си компютър. Също, както при споменатото по-рано шифроване, и тук ако имате въпроси свързани с администратора, можете да ни попитате и с удоволствие ще направим видео, в което ще покажем подробно всяка една от неговите функции.